Георги, вече сме в годината на съвършенството. 2024 година е годината на съвършенството. Така Кака казахте. Ти много често говориш за тази много специална дума. Нека обаче, освен с вибрация, сега да изпълним и съзнание. Какво е съвършенството? От какви компоненти е създадено? Каква е тайната на съвършенството? Великолепен въпрос. И наистина може да се каже, че това е десятката на десятката. Съвършенството е онава, което е тайна. Защото без тайни светът би бил скучен. Направо казвам. Тайните движат света напред. Те са основният двигател. Човек иска да ги разгадае. Иска да постигне нещо. И вече разгаданата тайна или направеното откритие не е нещо непознато, неизвестно. И заради това винаги съм казвал, че въпросите са много по-важни от отговорите. Имаш ли отговора, спира да ти интересува този въпрос. А човека е едно същество, на което му ефродено, то е вродено, т.е. закодирано у него да търси съвършенството. И заради това, когато казвам, че голям е Грахе, не само седемте, а и от десетте греха да не забелязваш красотата и в човека, и в природата, и в нещата. И в видимия, и в невидимия свят. Това е изключително важно. Съвършено е всичко, ако се погледне. То има страна положителна и отрицателна, разбира се. Но истинското съвършенство, за което говорим, което е и божественото, то не се набива толкова ночи. То е толкова естествено. В естеството може да се търси. В обикновеното, в тривиалното, в нещо на пръв поглед незабележимо, но то е абсолютно истинското. И заради това съм казвал, че много често човечеството, което се учи директно от природата и е свързано с природата, то наистина напредва, напред и нагоре. А ако се отклони от естествените работи става едно зацикляне. Човек мисли, че цивилизацията е нещо кой знае колко добро и култивирането на дивите, примерно билки, гъби, растения и каквото и да е. Един прекрасен пример имах с една жена, която отглежда рози и изнася розово масло в целия свят. Плюс Япония и Франция. На големи козметични фирми и така нататък. И аз, за да изпитам дали е наистина духовен човек или не, мога да си го позволя това. За него не ме наказват. Той е като тест. И бяхме от тях на гости. И с един приятел бяхме отишли, от защото жена му искаше да вземе различни видове масла. Защото, освен розово масло, тя има инсталации, които правят и масло от мента, маточина и ред други работи. От разни маслодайни култури и билки. И аз най-случайно отивам с тях. И сядаме, тя ни покани вътре жената, какво желаят и така нататък. И започнахме да си говорим и аз си казвам а, как а, мислиш? Викам, розата тая е била някога дива. Тя всичко, което е минало, еволюционния път и растенията, нали? те и камъните имат еволюционен път и растителният свят и животинския свят, да не говорим за човешкия свят. И казвам, по време на тая еволюция, аз лика много добре, знам, че родината на а, розата е Тракия и по-специално сегашното Черно море, което е било Райската градина. Оттам тръгва. И казвам, как сега полагаш много грижи? Тя е култивирана вече розата. И тя вика, да, аз знам, че розата идва от диво състояние. И когато обаче закърне и остарее, тя се превръща, вика, в шипков храс. Ако продължава, значи слиза надолу в инволюцията. А е била на най-високото и съвършено ниво. И тя вика, розата в природата не се е нуждаела да бъде наторявана, да бъде рязана, нали? И вика от всички тия обгрижване. Тя е растяла на специални места. И където расте, това е най-подходящото за нея. И от тия специални места става, вика, най-доброто гилово масло. Най-ароматното, най-финното, най-полезното и най-съвършеното. Обаче, казва човека, когато е култивирал и аз си казвам, слагаме го в кавички. Цивилизовал това растение, той го е започнал да го разсажда на места, където не разбира и не знае. Той усеща, че тук е по-подходящо там иначе, но природата знае най-подходящото, най-съвършеното, най-точното място. И затова не се е нуждаела, казва. От нищо. Не е била наторявана с специална птича тон, сега, която ги натояват, която се разлежда и така нататък, и ред други работи, да се лежи всяка година и много други неща. Да се пръска, нали? Спръска се с препарати, защото има и болести по розата. А казва, природата се е грижала за всичко. Когато е наседена, тя вика на съответното място, е засадила природата, тя знае как да я гледа, какво е необходимо. Розата може да издържа много на безводия, разбира се. И казва, когато идва, знае, че вятъра есенния и пролетния ще счупи старите вейки и ще израснат нови. Това вика, всичко е било нормално и тя е била най-прекрасното растение и най- разбира се, царицата на цветята, която е била. И оттам тръгвам за съвършенството. Съвършенството, пак казвам наглед, е незабележимо, обикновено, простичко. Но в него има най-естественото и най-мощната сила и енергия. Защото колкото са по-съвършени формите, толкова са по-мощни и излъчването, вибрацията ми, тяхната частота е много по-високо частотна, а в Божествения свят има най-високата частота. Всеки един предмет, Всяко едно живо същество. Всичко има частота, на която тук им казваме на Земята обикновено вибрация. Така е общо прието. И казвам такава вибрация. Но тя е наистина, наистина честота, която се излъчва от всичко. Значи в най-материалните светове частотата е най- а, така да кажа, най низкочастотна След това, в духовния свят е по и най-високочастотна, и най-финна, но и най-мощно е, енергийна е в Божествения свят. След това е в Духовния или Ангелския свят, както го наричаме, и накрая е в Човешкия свят. Както знаем, и както вече е всеизвестно, големи тежести са вдигани с мисъл. Мисълта и енергията на човека. Просто или на един колектив от хора. Десет човека ако наистина успеят да си синхронизират енергията в едно, ми те наистина могат да направят чудеса. Те могат да преместят тази планина от тук, там. И за аз разбирам тези колеги, които са отишли и казват Събирам 150-200 човек и отидоха да вдигат една огромна скала, която да кажа е 1000 тона. И гудото, който ги води, Казвам, момчета и момичета, ние ще я повдигнем един-два пръста над земята и вие ще видите това. И им взе много голяма такса. И аз питам един приятел, който ходи, какво правихте ми? Вика, спахме на поляната и в полунощ той ни дигна или призори. Вика, да си съсълдожим и да вдигнем скалата. Казвам, а ако беше доброволно и съзнателно, наистина скалата ще ще да се отлепи от земята и ако между вас имаше много праведни хора, които живеят чисто, почтено и така нататък. Но ако има един, който има много пороци, само един, скалата няма да се вдигне във въздуха. Така, човешката енергия и сила, то, там, от това идва от разумността, е много по-мощна, по-силна и по-съвършена от всички останали енергии. Не е приятен той пример, но ще кажа, че не е хубаво да се убиват животните и най-вече да се храни човечеството с тях. Но те казват, има те наречената хуманна смърт по хуманен начин. И аз гледах, в България съм присъствал също и даже на млади години съм участвал, когато едно прасе дава живота си, за да може да се нахранят хората с него натискат го няколко човека. Ток пищи, идва колача. Картината не е за малки деца, не е и за един човек със слабо сърце. Как се мъчи това животно? А някога видях в Германия, има си специален човек, който ходи и там гледат пресета отделно. На село ще имат. Той си е специално колач. Касапи. Отива да свърши работата. Идва с едно камионче, на камиончето има отгоре една макара един скрипец, какъвто е за вдигане на автосервизите, за вдигане на моторите. Не по 100, 200, 300, 400, 500 кг. Така. Той идва с едно куфарче само, то скрипеца на колата, разбира да се, свалят го оттам, за да закачи животното, да може да го ударе, да го вдигне и го вдига с една макара, която може да вдигне половин тон. Гледа го и най-интересното ми беше, казвам, как сам той се справя. Ето, това е технологична страна на нещата и може да се каже, че е много по-хуманно. Но за мен е хуманно убийство, хуманна смърт няма. Това не е хуманно. Това е нечовешко. Това е една такава немислима жестокост за ангелите, за архангелите и за Другите светове, които са, не са в материалната вселена. Той идва с, с една тръбичка, някаква штракалка, с пружина, с острие. И само да се доближи до прасето, то нито квичи, нито гледа, нито, нито. Защото прасето е много интелигентно и усеща денят и часа на смъртта. И то е неспокойно. То пак усеща но не вижда хора, не е тук да го, да го, натиснат на сила и така нататък. Да. Ти имаш един филм, където български, като прасето с забит нож в гърлото, тичаше наоколо и се стремаха да го хвалят. Да не влизам в подобно, защото не са приятни. И този човек отиде и зад ухото, нека да така до прасето, както си беше вътре. То си е в клетката, където и не го е страх. Само постави тръбичката, пуф, и то 100-200-300 кг пръсе падна и нашавна. И той после го изтегли с крипеца, с макарата, закачи го и така продължи да го разфасова. Това го казвам, че човек наистина може да измисли много прекрасни неща. Нали? Но може и да сътвори много миазми, много отрови, много, така да се каже, смет и буклук, който не е необходим за развитието и в еволюцията на човечеството. Но и това си има положителна страна. Затова сме изпратени тук да видим и тъмната страна на нещата и когато минеме през такива места, те са като един образователен, възпитателен полигон. Затова държат и нашата планета така, която вече преминава в новото измерение, което е повече светлина, красота и най-вече доброта. Там е истинската хуманност. Няма да остане нито един агресор, нито един насилник, нито едно същество в човешки образ, а и в животинските, защото ще се преработят и животинския свят, и растителният свят. Става преобразуване при тази велика божествена промяна, а сега точно е преходът. Който излъчва лоша мисъл, лоша дума, не. Не могат да минат оттатък. А ако случайно минат, те не могат да останат. Ще бъдат върнати обратно през пропаста. Защото между хубавите неща и нехубавите, има една огромна, наистина, пропаст. Казвам го символично. Така. И заради това, когато се каже думата човек, и те, за да отделят човека от хората, се казва човек, който си пише с главна буква. Да. Обаче аз ще кажа, как стоят нещата точно при човека. Човека с главна буква първото чу. Ч. Но останалите, всичките букви се нареждат и трябва да бъдат по-големи, за да става непрекъснато да нараства той в съвършенството. В божественото съвършенство да нараства. Заради това те трябва да нарастват. А не е само главната буква първа да бъде Ч. Че сега ще разтълкувам думата човек. Не защото казва се Чо, век, който се състои от енергия и му е дадена на това висше същество, му е дадено поне един век да бъде. Сто години да си учи урок но той идва много пъти по 100 години. Но заради неговото невежество и непазене, нали, може да се каже, не може да си съхрани нито тялото, нито душата, както трябва, и не може да, да изкара век. А той, тялото е създадено и това, което е сегашното, както го смятаме, че е тяло направено от кал, както се казва в Библията, или глиненото тяло, то също е съвършено и може да го поддържаш хиляди години. Това е. Но ето, Ч, пак, както казвам, тя е в четвъртъгълник, горната част, надолу и се крепи на стълбче. Това показва най-гъстата материя. Четите страни на четвъртъгълник. Четвъртъгълника горе Когато е четвъртъгълник, това показва най нищите светове и най-гъстата материя. Ото, обаче, следващото, което е. трябва да бъде по-голяма буква от Ч, ото е колектив. И човек трябва да се приспособи, да се внедри, така да се каже, в този колектив. Да се научи да живее един колективен живот. А разбира се, на Земята, както съм казвал не веднъж, има два вида егоизъм. Индивидуален егоизъм и колективен егоизъм. Който си в някаква партия, някакъв фен клуб, независимо в каква организация, това е колективният егоизъм. Или дори който е много голям патриот. Това е колективен егоизъм. Той тегли чергата към родината си, да. Не е имало нищо лошо някога в това. Но новото време изисква нов морален подход. Изисква е, нови добродетели. Добродетелите винаги, колкото и са хубави, които имат стара окраска, винаги имат нещо егоистично. Дори и най-прекрасните неща. Като любовта. И следователно. Той е колектив. Човек трябва да стане и да мисли вече, как да кажа, вселенски. Първоначално планетарно. Това е достатъчно да тегли чергата към планетата. Такива патриоти трябва да бъде. След това вече към Слънчевата система, след това към галактиката и накрая към материалната вселена. Прощава се. Но когато стане същество с истинско съвършено съзнание, почти както вселюбящия наш баща, тогава той разбира, че тази любов, тази мъдрост, тази истина, всичко, което излъчва, трябва да бъде вселенски. И тогава става гражданин на Вселената. Там не те пускат, а това е най-голямата саможертва. И затова това О е прекрасен. Това е колектив. Чето е материята. Ото е колектив. Въто вече какво е? Въто са онези блага, които трябва да се научиш да ги даваш най-много, защото Господ се снабдява. Въто, както е на българския е една черта, и отпред има две полукръжности, които казват, едното е небесната бременност, която ще ражда блага, горното, долното е земната бременност, която също ражда блага. Значи, ние трябва да работим с тия бременности, говоря символично, нали? За да се научим ние да раждаме тия блага. Те идват отгоре, както им плода в майката. Тук има мъж и жена, но без Божията искра нищо няма да стане. Следователно, Бог дава, по някакъв начин се е у нас и ние тия блага трябва да ги да раздаваме. Първото благо е да раздаваш дух, духовност, душевност на тия хора, да раздаваш добродетели. Словото Божие, разбира се, това е, е най голямата добродетел, която може да се раздава. И човечността. Това са принципи, закони. Ти да живееш по тях и ти да бъдеш пример на другите. И да ги учиш на това. И вече да се занимаваш и с материята. Тя същото материя трябва да раждаш. И трябва да я раздаваш обилно. Когато имаш възможност. Тук ще спомена само за Великият руски писател Толстой, Лев Толстой, който е написал война и мир и който не си е жалил труда, и 20 пъти тогава преписва на ръка целият голям роман. 20 пъти го преработва за 20 години. Така. Той е писал вътре. Тогава е било с перо, с мастило, писане много бавно, трудоемко. Но това е труд. Писала 5, 6, 7, 8 часа. Когато омръзва, той излиза навън или се разхожда. Пушката му е на аламо и кучето, но не стреля. Той не убива животни. Защото, знаете, толстоистите и в България имат толстоисти, те не се хранят с месо. Те имат една етика, която е много близка до божествената етика. И отива и започва или се разхожда, или отива и върши някаква работа. Се че дърва. И аз веднъж гледах един филм за него, когато един от мужиците оре. С коне оре вътре, така, в имението. И той отиде при него и му каза, я се дъртни да поара малко. Значи, той не го е не, че не го е слаб, а и усеща, че всякаква работа може да върши. Това е. Сега ще продължа в същия дух нататък за съвършенството. Съвършенството а, се изразява в а, количеството и качеството. Мина времето на количеството. Значи всеки, който си мисли, че количеството според закона, трябва количествените изменения да преминат в качествени. Но някога количествените изменения преминават в качествени за милиони години. А и за милиарди години. Сега вече всичко се ускори. И затова е по-добре веднага да се вижда качеството, какво е, а не ти трябва количество. Знаете ли, не е така от човешка гледна точка старото съзнание какво си мисли. Говоря за една демография, най-обикновена. Примерно за населението на една страна, на един град. Продължава да има. Как да кажа, скептици, аскети или хора с по-остареличко мислене и стереотип на мислене и на живот, като казва, че една нация като намалява, тя ще изчезне. Това най-малкото ми звучи смехотворно и несериозно. Колкото изчезна българската нация. Защо не изчезна? Защото Божията ръка е отгоре над нея. Следователно няма да изчезне този народ, който е обърнат с лице към Бога, а това означава да работи с добродетелите и да загърби пороците да ги забрави. И да върви по пътя на съвършенството. Всичко да го прави с любов. Това е тайната на съвършенството. Основната е да прави всичко с любов. Значи тези трите принципа, на които се крепи света, крепи се и съвършенството. Но тайната му е проста, защото трябва да го разгледаш, трябва да влезеш вътре в него, в нещата. Взимаш едно камъче. Природата го е направила, но то наистина е съвършено, защото той иска да ти каже нещо. И понеже там, където сега живеем, светъл му път, при 3-4 дни си се пренесе във вечността, точно той е човек който цялото село го мислеше за ненормален. А той беше прекрасен човек. Беше много по-добър и по умен от тях. И те не можеха да го разберат. Той всеки камък го разглеждаше и гадаеше по него. И затова му се камъни от морето. Отивам, взимам пет камъка, за му. Е. А той човек беше много музикален. Той в целия район, там или регион е бил някога най-добрия китарист, музикант на китарата, който е можел да свири всичко. И така, тайната ви е открих, а сега ще кажа още нещо, че в нещата, които са малките, които трябва да ги виждаме, защото едно парче от скала, една песачинка, може да ти каже от коя скала е, колко е голяма, на колко хиляди и милиони години е и е къде. Вижте, това е част от скалата. Парчето торта е от цялата торта. Значи, ние това се казва сектор. му викат секта, легия, лига и така нататък, това е част от голямото нещо. И заради това тая част носи всички съставки, всички признаци, всички функции, значи всички методи, всички средства оттам, от където е. И затова ние трябва да се, да се стремим да бъдем като отца, както е казал Исус. Защото той е казал, бъдете съвършени, както е съвършен отец ваш. А учителя е казва, търси съвършенството навсякъде и във всичко. И когато човек започне да прилага това, да се вглежда в нещата и най-важното да му работи много мисълта. Той да мисли. Затова е създаден мислещо същество. А не както любимата фраза на Вуте най-мразим да мислим. И аз питам ве, Вуте, защо бе? Е, изразходва много енергия, аз съм мързелив. Мисленето изразходва най-много енергия от човешкия организъм. Следващото нещо, което знаете ли, кое изразходва следващото енергия? Очите. Говоря за материално ниво. И следващото, знаете ли кое е? Сърцето. И чак следващото са белите дробове, и така нататък. А. -а. Казвам една тайна от тайните на съвършенството. Така. Сега, за да разпуснем малко. Така. Виждам, аз какъв въпрос искаш да ми зададеш. Ако искаш, го задай. Ако искаш, аз съм го прочал. Ще им покажа с нагледа, ти искаш дай пример. Ама аз ще им дам един собствен пример за съвършенството. И как трябва да, да го откриват и да го разгадават. Той е толкова тривиален и толкова естествен и толкова обикновен, че ако го видиш, никога няма да се досетиш, ако не мислиш дълбоко по него и нямаш тая опитност, която аз искам да дам на хората духовна опитност. В крайна сметка, за това съм изпратен тук и за това толкова съм изтормозен. Да им раздаваш Божието Слово под формата на дух и разбира се, те го имат закодирано всеки един. Ама независимо дали е долу метача пред кметството или е кмета, или е президента, или е краля, или е император. Няма значение. Във всеки това е закодирано. Само, че трябва да го събудиш и да работиш с него. А това може да го направи само Духът. Тоест, да тръгнеш по този духовен път. Иначе зацикляш и си в гъстата материя. Трябва да разчупиш, както съм казал в челюбковото съзнание, в книгата Пет алмази и рози», да се разчупиш, да отвориш съзнанието. Но да продължа, защото не завърших за човек. Въто. След въто има Е. Ето е еволюцията, която е и истинската еволюция. Ч, О, В, Е и К. Къ. Ка е много важно. С нея завършва човек. Но това е отваряне на съзнанието. Като има, ето сега, пояснявам го като най-обикновена буква. Една черта отзад и отпред има една нагоре, една надолу, които се събират като стълка, която опира в черта. Нали така? Това е. Да, ако погледнем, обърнато назад е стълка, но тази стълка е затворена от тази черта. Има граница, за да не се връща съзнанието назад, а да продължава на пет. Затова често небето ми казва, Синко, за нас вчерашния ден не съществува. Днешния и малко ще помислим за утрешния, защото утрешния може и да не дойде. Но днешния е вечния ден. Днешния е вечния ден. Най-дългия ден. Винаги да го използваш за вечни, за съвършени неща. И когато казвам, че така това е една фуния, която, вижте, се разширява и която тръгва, значи това е безкрайността на съвършенството, да се усъвършенстваш по еволюционния път напред, да вървиш винаги. Като няма назад. Жъто е хармония и то не е точно хармония, а равновесие. Едно къна напред, едно къна назад. Това е жито. Разбирате ли? Но жито е за историците, археолозите. За ако искаш да изтегнеш някаква опитност от вековете. Иначе в вчерашния ден ти служи за опитност и ако нещо не си довършил, трябва да го вършиш, довършиш днешния. Ако нещо си извършил някаква грешка, прегрешение, престъпление, да гледаш да го изправиш през днешния ден. Затова можеш да си помислиш. Иначе го забравяш. Благодариш на Господа, че ти го е дал и го забравиш. Така, човек вече от началната форма, от най-гъстото съзнание, най-гъстата материя, където е най-нищото съзнание, искам да кажа, стига до най-вишето, което непрекъснато се разширява и се развива. Докато Словото е абсолютно съвършено. Това е най-големата тайна на съвършенството. Словото Божие. И другото е светлината. Всичко е светлина. Така. Сега ще стане дума и за това. Живял съм и аз на пристанище в Моцки град и често обичах да ходя в пристанищата кръчма. Много ми харесваше, не знам защо. Мога да и да ви кажа, те после развалиха, преди много години, има 20 години от тогава, и просто сега продават е каса за билети. На автобусите, които пътуват до този курорт, Дага, даже мога да го кажа и къде е. Но както и да е. Във всеки град, който е край морето, има улица Крайморска. Нали? Както в много градове има край Речна, който е квартала точно до реката. И затова тази песен съм я озаглавил Момчетата от улица Крайморска. Сега ще ви изпя колкото мога и както мога, но знам, че ще я разберете. Момчетата от улица край морска на чашка вечер седяха. В капанчето се чувстваха добре и често до зори се веселяха. В капанчето се чувстваха добре и често до зори се веселяха. Eden kračmar se je skriješ za njih, usmihnat jim serviral mente. Momčeta so običavala kračmarja in njegove gemeoke v teta. Momčeta so običavala kračmarja. и неговите генео кюфтета. Случайно в капанчето дойде една русалка лятна и прекрасна и спи с грация своето кафе и мигом кръчмата им стана тясна и спи с грация своето кафе и всичко живо о са Момчетата от улица край Моска в полунощ са столове се сбиха и схвърлиха в тъмното кръчмаря и всичките ментета му изпиха, изхвърлиха в тъмното крачмаря. И всичките ментета му изпиха. Да, изпиха. Тази песничка е улично крачмар. Но сега ще я разтълкувам да и ще ви кажа колко е велика и съвършенна и каква тайна крие. Тайната е за великата божествена промяна през този велик преход. Всичко абсолютно е в тази песен. Малка песничка. Съдържа само четири куплета по четири реда. Да. Но сега ще го докажа, като го казвам. Това е урок по съвършенство. И не ми е скимнало просто така. И ако не ми беше разрешено, нямаше да го казвам. Момчетата от улица Крайморска живеят между морето и земята. Така е. Това е първото нещо, което разделя твърдта, земята. Е най-гъстата материя. Това е старото съзнание. Морето е втечнена светлина. Това е новото към което отиваме. Това е много по-финно, по-нежно. Съвсем ново, съвсем чисто. Това е женският принцип това е мъжкия принцип. Но това не значи, че женският принцип е по-слаб от мъжкия, тъй като водата взема формата на всеки съд, в който я сложат. Тя се приспособява, но тя има една вътрешна мощ, която е немислима. И ето на тази граница, на това вододел или предел живеят нашите приятели. Разбира се, те са обикновени. Това е пристанищното капанче в тяхната махала. Отиват, работят на пристанището, хамали, докери, машинисти, рибали. Обаче вечерно време се събират. Значи те са едни средностатистически и въпреки всичко млади хора от земните хора. Живеят един нормален живот. Смятат, че това е живота. Но защо? Защото. Още не са се допрели до духовното. Само познават материята. Момчетата от улица Крайбовска на чашка вечер седяха. В капанчето се чувстваха добре и често дозори се веселяха. Това е един нормален, наистина следно статистически живот на човека. Той ходи, работи, няма кой знае какви големи стремежи, амбиции, мисли и ще смята, че това е света. Ама това е капанче. Ама това е кафес. Ами, това е клетка, аквариум. Човек не може да се развива. Това е старото съзнание. Те стоят още в старото съзнание. Но, един кърчмар се грижеше за тях. Усмихнат им сервираше ментета. Момчетата обичаха Красмалия и неговите генно модифицирани кюфтета. Сега, това е съблазните на материята. Крачмария, той е видимия, той е на лице, фигурата. Един крачмар се грижи за тях. Но как се грижи? Да им зацикля съзнанието, да продължават да пропадат в материята. Сервира им ментета, лъжи, измами не е истината. Но те го обичат. Точно такъв какъв е. Познават го. Там е. Съгласили се се с това. Ядат кюфтетата. Пият, пеят. Всичко е точно. А обаче, какво става в следващия куплет? Случайно в капанчето дойде една русалка, лятна, и прекрасна. Изписа с грация своето кафе и мигом кръчмата им стана тясно. Изписа с грация своето кафе и всичко живо омагьоса властно. Какво е русалката? Ами символ на духа. Той влиза при тези млади хора влиза в този капан, в тази клетка, в този кафес, влиза вече дух. И този духът той ги издига, той попива в тях. Те виждат, че ми нещо друго. Не е само той, тривиален, обикновен животец, който го живеят на работа, да ходят. Еми и вола, като го накажеш, ходи на работа, прибира се, яде, спи, на другия ден пак го изкарват и пак го карат или да тегли колата, или долу. Говоря с фор. Да са верни. Човек е много по същество. Следователно, той трябва да не забравят това. И ето, Духът размества всичко. Духът обръща всичко на 180 градуса. Съ. Тя идва, пие си кафето. Нали? Прекрасно! Те виждат нещо прекрасно, нещо неземно. Нещо, което не са се сблъсквали. Там не влизат такива. Те влизат само пияниците местници от пристанищата кръчва. Но <съща> ето идва и при тях да ги посети. Това е новото. Новото небе и новата земя. Разбирате ли ме? Това е новото съзнание, което идва при тях на крака. И така. След това, какво следва последната картина? <фе> и тя е истинска за прехода. Момчетата разбират и стават изведнъж едни такива големи пертурбации от тях. Едни такива големи катаклизми в създанието им. Че те са приятели, израснали се заедно, но в крайна сметка се сбиват и ног, не както и да е един обикновен бой, а с столове. Това е мощно. Бият се, защото има Някакви противоречия между старото и новото. Това иска да покаже тази картина. Обаче най-сетне се сещат. Кой е причината за това? Кой ги лъже? Кой ги мами? С кого идват съблазните земните? Ами, крачмая. Символа. Олицетворението на старото съзнание. Боже, какво ще го направим? Еми, веднага ще го изхвърлим където му е мястото в тъмнината на сталите неща, на миналото, на сталото съзнание. Той там му е добре, там трябва да си седи. Изхвърлиха в тъмното крачмаря и всичките ментета му изпиха. И за това ще ви кажа, съвършенно го мисля. Рядко може някой да се досети, но аз се досетих. Ментетата са всички кармични, Последствия и тежести на момчетата, които трябва да си ги изпият до край, за да влязат в новото. Да влязат в новото небе, в новата земя. Не може да се отиде с кармични дългове. Казвам ви го. С старите неща от предишни животи или от тоя. Те метално го разбират. Ето какъв прекрасен символ. И всичките ментета му изпиха. Изпиха му. И собствените си грехове и неговите. Виждате ли, това вече е това велико душе. това благородство на новото създание. А от следващия ден те са съвсем нови създания. С много дух. И дори да си върши работата, той започва да я върши с любов. Да обича и всички около себе си. Преди това са се били с другите. Влизат тия, уния, трети, пети. Това е нормално. Видяхте ли сега как се тълкува? Така се тълкуват нещата. Показах ви наглед тайната на съвършенството. В най-обикновените неща. Търсете и ще намерите тайната във всичко. Гледам едно цвете, баба ми имаше много цветя в двора. И аз като дете те затова ми мислиха, нали, леко за неадеквата. Слава на Бога, че, че, баба ми и баща ми ми казваха за какво става въпрос и да се правя, правя на плос и ограничен. Грубо казано, нали, улично. Гледах светят и седях по един час и гледам пероника. Имаше баба, имаше червени пероники, сини, едни като розови такива, лилавите бяха. Гледах как преливат цветовете. Гледат как съвършенни форми са излязени вътре. Такъв съвършен свят. Аз се чудех. После за това и имах така дарби известна на художника. Аз и сега си я имам и не говоря, че съм поет крайна сметка. Като ме попитат какъв си, викам поет съм. Нали? Тази не казвам, че съм писател. Нали? и така. И стоях с часове. И ги разглеждах. И разбрах, после колко в най-простите неща, едно цветенце, една Трябичка, ако откъснеш и погледнеш една билка, ще видиш съвършенството на Вселената. На Вселенския разум, който я е направи. И когато някога бях билка и се занимавах, и те ме питаха, Ге, Георги, а ве знаеш ли, че една лайка, дето Белем, тогава ми викаха лай кучка, не знам, цялото име беше една лайката лайкучка, кучка, вика, едната вика, вика се, се мирише повече, другата по-малко мирише, ама има ли някаква разлика? Момчета, елате сега ще ви покажа. Точно. На едното се виж, вика лайкочка, а на другото лайка. Сега, вижте, откъсваме от светенце, което е като малка маргаритка, а това наистина е едната лайка, която може би е била или е във възходяща позиция на еволюция, или е в нисходяща. Но по-добре е в нисходяща, защото почва да смъква надолу, както от Говоря пример с човека. От човека е станала маймуната. Ха -ха. Не е от маймуната да е стане човек. Това най-отговорно го казвам. Като най-голям пример. Късам две. Едното е малка маргаритка. Средата жълтата, която е кръгчето вътре, е равно. Докато на истинската лайка отдолу има едно кубе. То е толкова високо, 2-3 мм, че се вижда. И е много ясно очертано. Другото е равно. Плоскост. И така. И това кубе, като виделейка мога да го кажа. Да. Като една малка виделейчица, значи това е дух. Ето, това е, затова е по-полезна. Тя и другата може да си я направиш на чай и да я изсушиш. Както го и правят хората и те ги изкупуват без да гледат. Нали? Това е едно така, да се каже, много дребно, миниатюрно мошенничество, но си е мошенничество. Не, че и аз не съм правил мошенничество. Искат ли да ви кажа едно признание? Беряхме едно, но ги берях според системата на една баба, която ме учеше, билкарка, как да бера боровите връхчета, нали? Боровите връхчета са до 4-5 см максимум полезни. Но аз с бере болеви върхчета 15 см, те вече уедяват, като ги накъсвам, за да изглеждат къси и малки. Това ми беше мошенничество. иначе се спира пред всяко борча и казваш, извинявай, но сега ще откъсна няколко цвята от тебе, няколко кълна. И казваш, а, как ги береш? Никога не късваш на централната клонка горния връх спираш развитието за една година на тази клонка. И затова тук там е късаш от клончето е, през няколко такива, късаш по едно. Или може да обереш от едно, обикновено от по-низките бочета, по-удобни бяха, може да обереш от бочето 25 прекосила 30% да го извадиш от тия работи. То после ще се възстанови след една година. Дали? Обаче, искаш му най-напред разрешение, и накрая казваш, прощавай, прощавай, че откъснах това от теб. Сега ще ви кажа как научихме. Точно в тази гора сме, това е в Люлин, ниска беше борба, с един приятел и пълни ме чували с борови върхчета, да ги занесеме. И береме както ни падне. Макар че аз знам и викам, слушай, не къси от горното, а отдолу. Абе вика, къде ще се мести от борче на борче? Петю, викам, не дей, ще се местиме, викам, гората е наша, голяма, никой друг нам. По едно време, той спира, вали да си запали цигара, аз не пуших. И вика, искаш ли ракия? Но не искам. Носи ми си ракия. Вика, аз ще карам колата. По едно време чувам нещо шуми по-нататък, между дърветата. А и преди това бях отишъл и гледах, че някой бере, ама викам, сигурно от селените бере борови връхчета, си направи чай, гъден чай се пие. Или за сладко, или за нещо друго. И трябва една баба. И аз обаче леко се приближавам и бабата седи, говори нещо и викам, нали, баба, възрастен човек, говори сам на себе си. Нали? И така. Дръпнах се пак и почвам да тропам. силно да не на бабата, че идва някой. И тя се обърна така. Излизам до нея и викам, добър ден. И тя вика, добър ден, младо, какво? Абе, викам, дождяхме тука и ние, викам, ти какво правиш? Аз видях, че беле. Ами бе на да връхчета. Ами викам и ние. Е, викам тук, даже напълнихме един чувал, сега втори ще го напълним и ще си ходим. Викам, карам ги с колата веднага на изкупателния пункт. Вика, да, изкупуват ги. Аз бере да тук, вика, билки. Занимавам се с билки и вика, който дойде от селото или от съседните села, му давам. И да има, вика, за чай да правят на децата против кашлица. Така ми вика. И аз викам, е много интересно, викам, е така викаме момчета, като ги гледам млади сте, искате ли да ви кажа нещо? И аз викам, добре бе, бабо, кажи ли? Вика, знаеш ли, трябва да да искате да молите всяко борче, да му се извинявате, да му искате плошка за това, че ще скъсат от него някои от тия. И не дайте да ги берете. Всичко наред. Ама викам, аз знам, че Върхните не трябва да се берат, защото спира развитието на клончето. Вика, да. Ако белеш от другите, а, вика, му забавяш. И затова трябва, вика, да се обеде от едно конче, което има 20, вика, примерно, казва, цветчета, защото това са цветове, в крайна сметка. Обирате, вика, 5, даже и половината е много. На 20, вика, 5-6 максимум, вика, и спирате. Но обикновено 3-4 се берат. И това научих от тая баба. Преди малко ти ми каза да задам своя въпрос, който така четеш в мислите ми. Да, Истината е, че не само един въпрос, няколко въпроса ми идват на ум, но става всеки път така, че в момента в който въпросът се появи, се появява и отговора. И аз си мисля това, което и ти каза: нека хората да работят, да мислят. Но когато ти дойде отговора в главата и той наистина интуитивно и усещаш, че е правилен отговор, може би това да бъде да си вярваме, а не постоянно да питаме този, ама така ли, ама не е ли така. Човек трябва да има непоколебимата вяра и на себе си. И когато си е създал едно мнение, преди да се убеди в противоположното, добре е да си държи на него. Наистина, аз съм се сблъскал с а, свестни хора, които две момченца при мен идваха и ми искаха извинения и прошка. И аз едното беше от Благоев и до сега го помня и викам, ама защо ние познаваме ли се? Ние се виждаме за пръв път. На един събор на Бялото братство. той вика, аз съм от Бялото братство, така е така от Благоев град. Чул съм за вас като име, но там вика, говореха такива работи за вас, че си бях съставил едно точно противоположно мнение. Сега дойдох тука, присъствам и гледам как разговаряхте с хората. Аз говоря на едни хора половин часа, той седи така на два метра и аз не знаех, слушам момчето. И вика, разбах, че ми е било много погрешно мнението. Аз съм имал за вас так такова негативно мнение, че сега се очудвам, че може да съм си го позволил. Разбираш ли? Значи, искам да ти кажа нещо на мене, което ми е казано. Слушай внимателно. Небето ми казва така. Как да държиш за собствените си неща, когато можеш иначе вариативно да направиш няколко, нали? От няколко неща да изкараш един. Обаче, когато се... Ти си убедена твърдо, че е това, дори да не е така, ти трябва да държиш за него. Ето какво ми казва небето. Вика, синко, колко милиарда има жители на земното кълбо. Ви викам горе, долу 10 милиарда, те не могат да ги прибърят. Казва, че са 7-8, ама аз знам, че са 10. Така. А колко се въртат около земното кълбо? Ви викам, останите 55 са горе, защото горе, долу 65 милиарда има души. 10 са въплатени тук, нали? Другите чака да се въплащават и това е инкарнацията. Или самсарата. И така. Ми вика, ами, Синко, знаеш ли, ти много добре правиш, че си държиш на твоето, дори да не си прав. Викам, а аз като разбера че не съм прав, си изменя мнението. Да, ма докато не получиш тая опитност и не видиш, така трябва да държиш. И казва, ако ти си имаш собствено мнение, а някои ти казват, и тия, които ти казват противоположното, са 9 милиарда 999 милиона 999 хиляди, човека, вика, да ти казват, че не си прав и не е така, ти трябва да продължаваш да държиш на твоето, докато ти самия не се убедиш. Това смятам, че ти е абсолютният отговор на онова. Това е нещо, което е абсолютно, то е и съвършено. Обикновено, абсолютността с съвършенството, са скачени съдове да си пожелаем да разпознаваме абсолютното съвършенство и да го откриваме и да го създаваме вътре в себе си, а не отвън. Това ще го разпознаваме най-лесно последния критерий. Значи, да си питаш сърцето и собствената съвест. Онова, което го виждаш, което го гледаш, да си съставиш мнение след това за него. Да се научиш на мястото да се поставяш на човека. Може да не си съгласен. Да знаеш, че истината е друга, но да го оправдаеш. Разбираш ли? Защото казваш, ами съм, ако съм на негово място и съм с неговото съзнание, сигурно ще постъпя така. Ето, виж, може да се оправдае всеки и всеко съзнание. Но ние трябва да се стремим чрез законите на любовта, мъдростта и истината, а това, това са всевечните закони. Истинската човечност и човещина идва от човек, значи тогава да ги употребяваме и да работим с тях. Това е най-великата добродетел. Събрания образ на всички добродетели, събрания, се казва човещина. Да работи с човещината винаги и навсякъде. Тя да ти бъде мярка. Като ти е мярка, не можеш да сбъркаш. Това е. И само опитността. Няма да се сърдиме, няма да се тръжкаме, няма да се обиждаме от това, което ни идва като изпитание, защото това е за наше добро като опитност. И просто да внимаваме, да внимаваме, да, да внимаваме и истина, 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 истина ви казвам. И го е казал по два пъти, аз ви го казвам три пъти, за да е по-сигурно. Благодаря ти, Георги, за всичко, което ни разказа, каза и показа и попя. И по този начин ни даде така един много хубав старт на годината да си позволяваме и да мислим, и да чувстваме, и да грешим, и да се забавляваме. И да търсим смисъл в тези неща. Да. Ще кажа само да всички да сме живи, здрави и благословени. Имате приятели, сърдечни, по сърце, по дух и душа. Имате моята благословия. И важното е да измолим и благословията на Всевишния. Имаме неговата благословение, но да ние, като се дърпаме на стани и вършиме грешки, не я усещаме. Да. Нека новата, 2024 надежда, както и казвам, бъде по-хубава, по-добра и в крайна сметка най-вече по-съвършена. Щом е по-съвършена, няма да, да не е. По-красива, по-добра, по-здравословна, по-плодотворна, по-обилна, и във всяко добро по. Благодаря ви.